Господин Трифонов, първо да ни кажете, разбрахте ли, че участвате в такъв престижен конкурс? Усетихте ли, че ще бъдете сред номинираните и най-малкото, че ще бъдете и победител? По принцип конкурсът се провежда за първи път. Участието обаче представляваше значителен интерес и то не толкова за самия себе си, голям интерес за фирмата, която представлявам. Тъй, че се включих с голямо желание, не представляваше трудност участието в конкурса. Всички документи, които се изискаха от Deloitte, баланси по западен образец и така нататък, всичко това беше леко, съвсем лека и приятна беше и беседата с тях. На практика се обсъждаха нормално добрите практики при управлението на една фирма, обсъждаше се корпоративната политика, обсъждаше се фирмената култура и всичко останало, което прави една фирма добра фирма. А на какво дължите успеха тази вечер? Успехът дължа преди всичко на невероятния екип, с който работи в Пристол. И не на последно място, даже казвам, без тях това нямаше да бъде възможно, без собствениците на компанията, които с голямо доверие и с голямо желание подкрепят всяка инициатива. Ние сме фирма, която непрекъснато е в развитие в последните години. Инвестираме много не само в България, инвестираме и в други държави и си развиваме наистина много, много. Какво бихте посъветвали другите ваши колеги, менеджери в български? Да имат волята и търпението да издържат, да бъдат здрави, да могат да издържат на напрежението. По принцип аз съм оптимист за България и мисля, че след няколко години ще стане по-лесно, отколкото е сега. Благодаря.